Здравейте, приятели! Изключително щастливи сме да ви представим последната продуктова иновация от LR за 2019 година, която е еликсир за здраве и красота 5 в 1. Един оригинален продукт, който до момента не се предлага на пазара и е различен от всичко това, което може да се открие, което на всички нас ще даде едно наистина много голямо предимство. Така че в това видео ще ви разкажем подробности за този уникален продукт, тъй като красотата и стремежът към нея е едно от основните неща, към които всяка една жена, съзнателно или несъзнателно, се стреми. Тя се занимава с външния си вид, дали пред гардероба или в банята, може би на път за работа, в кафенето или докато пазарува, но разбира се и докато готви и спортува. Да, обаче, поради натоварения начин на живот, не винаги всички жени успяваме да се погрижим максимално добре за себе си, тъй като много от нас работим, водим децата на градина или на училище, грижим се за домакинството и още множество други задължения. Но въпреки всичко се стараем и желаем да се чувстваме красиви, защото всяка една жена заслужава да се чувства красива. Ето защо в тази връзка започва една нова ера в красотата и LR са го уловили точно в този момент, затова създадоха тази вълшебна капка, този продукт, който съчетава здраве и красота в едно. Какво представлява този бюти еликсир? Една ампула на ден, която докосва всички части на тялото, отвътре и отвън. А какво всяка една жена мечтае за това? Да има младежки вид, с по-малко бръчки, да има красива кожа, без раздразнения, да има силна и блестяща коса и, разбира се, твърди ногти и в същото време да се грижи за своето тяло по оптимален начин. Продуктът изпълнява и 5 желания за красота на жената само с една ампула дневно. Само с една доза на ден уникалният двоен комплекс ефективно активира процесите в организма, свързани с красотата, и превантивно предпазва от основните причини за стареенето. Тоест, идеята е да се постигне младежка красота от главата до петите и то на всяка една възраст. Ето това представлява дозичката с иновативният двоен комплекс от съставки на бюти еликсир се позволява активиране на процесите на красотата в организма и ни предпазва от основните причини за стареене. Точно тази комбинация от активен и превантивен комплекс дава възможност продукта да изпълни именно тези 5 желания за красота. Младежки вид, чиста кожа, стегнато тяло и красива коса и здрави ногти. Активният комплекс активизира процесите, свързани с красотата, и се бори ефективно срещу признаците на стареене. Той комбинира най-известните съставки за красота в науката, които са с висока концентрация и са с научно доказано действие. Това са колагеновите пептиди. Колагенът е най-важният структурен протеин в кожата и бих казала най-често срещания. На него се дължи структурата на кожата и изграждането на колагеновите влакна. В бюти еликсир се съдържа и хиалуронова киселина, която е незаменима за хидратацията на кожата и запазването на младостта й за най-дълъг период от време. Съдържат се и 2 микроелемента – мед и цинк, които са жизнено важни за организма. Нуждаем се от тях за редица процеси, които протичат в тялото. В случая става въпрос не за какво и да е, а за красотата ни. Но не можем да ги произвеждаме сами и съответно трябва да си ги набавяме или чрез храната, или чрез хранителни добавки. Бюти еликсир съдържа и 10 високо концентрирани витамина, като те влияят специално на косата, на кожата и на ногтите. Това са витамините от група В, витамин С, витамин Е и витамин
А. Превентивният комплекс на еликсира ни защитава отвътре навън, като предотвратява признаците на стареене. Той комбинира най-важните съставки и със силата на природата. Това са 20% алоe вера гел за пиене, който спомага за въздействието на всички останали съставки в еликсира, екстракт от червен портокал, екстракт от синя боровинка, екстракт от златен корен и екстракт от зелен чай. Те действат в синергия, за да може да ни предпазят от вредното влияние на околната среда. Бюти еликсир е разработен на базата на научни изследвания и в сътрудничество с водещи експерти за храненето и красотата, като доктор Свен Верхан, който е експерт по хранене. Той казва следното: иновативната комбинация от активни съставки на 5 в 1 бюти еликсир е уникална и с дълбоко проникващо действие. Алоe вера и натурални екстракти, например от червен портокал, са съчетани с съставки за красота с научно доказано действие, като колаген и хиалуронова киселина. Това позволява и постигането на невероятните резултати с този продукт. Тайната на бюти еликсир е точно в тази оптимална селекция от съставки, които взаимно допълват въздействието си. С помощта на бюти еликсир бръчките намаляват, изглаждат се, кожата става по-еластична, стегната и сияйна. Това става благодарение и на колагеновите пептиди. След 25-30 годишна възраст производството на колаген в организма намалява, което води до нарушение на колагеновите влакна и оттам до видими последици неблагоприятни за кожата. Има два начина за подпомагане производството на колаген: чрез прием на колагеновите пептиди или чрез прием на витамин С. Хиалуроновата киселина е широко използвана в различни продукти за външна грижа. Нейната молекула е доста голяма и не може да премине през кожата, затова остава в горния слой. Нейното действие от външни продукти е доста ограничено. Необходимо е да я набавяме и вътрешно, тъй като след 25 годишна възраст нейното производство в организма драстично намалява. Както казахме, за постигането на чист здрав вид на кожата без раздразнения, като допълнителна защита от външните влияния, идва и съставката алоe вера, както и цинкът и 9 високо концентрирани витамина, които подпомагат това да имаме по-стегнато тяло с по-малко целулит. Колагеновите пептиди повишават плътността на кожата и доказано намаляват целулита. Медта и гелът от алоe вера пък укрепват съединителната тъкан. Следващото желание е една силна и блестяща коса. Биотинът укрепва косата и я изгражда отвътре, а пък медта осигурява нормална пигментация на косата и придава здрав блясък. Следващото желание са здрави и твърди ногти. Колагеновите пептиди доказано ускоряват растежа на ногтите и уврежданията на ногтите намаляват с до 42%. Цинкът от своя страна укрепва ногтите. 5 в 1 бюти еликсир действа и в дълбоките слоеве на кожата за постигането на красота и отвътре. Разбира се, важен е и начинът на живот, с какво се храним и да си набавяме всички необходими минерали и витамини, да пием много вода, да се движим много и да си почиваме. Тоест ежедневие с максимално по-малко стрес. Да, трудно е поради различните фактори, въздействащи около нас, но ето едно решение, един вариант с бюти еликсир, с който, бързайки в това натоварено ежедневие, една жена може да се почувства наистина добре и да се погрижи за себе си по оптималният начин. И то отвътре навън, а не само,
както виждаме на картината, повърхностно, с продукти за грижа за кожата, защото 5 в 1 бюти еликсир действа дълбоко проникващо. Важно е да се знае, че този продукт не съдържа подсладители, изкуствени отцветители, глутен и лактоза. Максимално практичен е. Дозировката, както вече казахме, е една ампула на ден. Не е необходимо да се охлажда. Практична месечна опаковка с 30 ампули по 25 мл всяка. Като едно обобщение можем да кажем, че в общи линии този еликсир действа за младежки вид отвътре и отвън, само с една ампула дневно. Иновативният двоен комплекс изпълнява по уникален начин 5 желания за красота, а именно младежки вид, чиста кожа, стегнато тяло, силна коса и здрави ногти. Научно доказано дълбоко проникващо действие, 20% гел от алоe вера, без подсладители, изкуствени отцветители, лактоза и глутен и не на последно място, произведено в Германия, което ни гарантира топ качеството. Също така, Елар дават едно предложение за продукти за грижа, като една ежедневна програма за красота отвън и това е едно допълнение към въздействието на бюти еликсира за още по-млада и по-еластична кожа с по-малко бръчки. Идва Anti-Age уредът Елар Zeitguard 2 със своя термичен метод на загряване и охлаждане, който осигурява ефективно пренасяне на активните съставки срещу стареене в слоевете на кожата. По-надолу виждаме за още по-здрава и по-равномерна кожа без раздразнения. Благодарение на специалната технология на осцилация, Елар Zeitguard 1 осигурява дълбоко и нежно почистване до 10 пъти по-ефективно от нормалното почистване на лицето. За още по-стегнато цяло с по-малко целулит, комплектът за извайване на силуета с алоe вера. Тези продукти се грижат интензивно за по-добре оформен силует на тялото, като стягат корема, горната част на ръцете, бедрата и седалището. За още по-силна и по-блестяща коса, системата за грижа за косата Елар Алоe Via с уникална комбинация от гел от алоe вера и 7 натурални масла, с които се подхранва, укрепва и възстановява самата коса от накъсване. И за още по-здрави и твърди ногти, нежна грижа с ценни масла и витамини, които предлага серумът за лице и ногти от Елар Colors. Терапията за ногти възстановява и подобрява еластичността и устойчивостта на ногтите. Прекрасни предложения. А сега да се информираме и за цената на Елар Beauty Elixir. Сигурна съм, че ще останете приятно изненадани от нея. На база на всичко това, което чухме като въздействие и като комбинация, която не съществува на пазара. Цената за сътрудник е 207 лева и 10 стотинки, което означава, че средно 6,90 дневно струва една ампула. Каталожната цена е 289,90, което прави по 9 лева и 66 стотинки за една ампула дневно. А всеки един човек, заинтересован в своето здраве и красота, преспокойно може да отделя тази сума, тъй като особено пък за хората, които живеят в София, един фреш от портокал, да речем, струва не по-малко от 6 лева. А пък тук имаме една уникална комбинация от активни съставки, които действат в дълбочина и подпомагат цялостното подмладяване и реконструиране на самите клетки. Има обаче още една опция, която можете да се възползвате до края на месеца. И това е една специална оферта, която дава възможността да закупите този продукт на цена от 154,90, което означава, че една ампула средно ви излиза по 5 лева и 16 стотинки. Знаете, че има хора, които дават 5 лева на ден за цигари. Дори има хора, които дават по 10 лева на ден за цигари. В случая става въпрос за една невероятна грижа, която всеки един човек, който е заинтересован в перспектива да бъде здрав,
преспокойно може да си осигури и един разход, който е оправдан. В случая става въпрос за нещо полезно все пак. Иначе казано, 5 в 1 бюти елексир е подходящ за всички, които искат да се чувстват красиви от главата до петите, независимо от възрастта си. Също така, бюти еликсир може да бъде намерен и в троен комплект, 3 опаковки, всяка една опаковка по 30 ампули, а всяка една ампула по 25 мл на цена 521 лева и 40 стотинки. Каталожната цена за крайни клиенти е 729,90. Това е много изгоден вариант, който е валиден само единствено до края на януари. А сега нека да видим и най-често задаваните въпроси, свързани с този нов продукт. Подходящ ли е бюти еликсир и за мъже? Да, определено, макар че мъжете не страдат толкова от целулит и слаба съединителна тъкан, както дамите, поради различната структура на тяхната съединителна тъкан, все пак имат недостиг на колаген и липсата на хидратация води до бръчки и при тях. Бюти еликсир е в помощ на мъжете, особено по отношение на растежа и укрепването на косата. Следващ важен въпрос е какъв вкус има 5 в 1 бюти еликсир, особено за хората, които все още не са имали възможността да го тестват. Продуктът има свеж плодов вкус, сиропът от агаве придава лека карамелена нотка, а малък съвет от нас – ампулите могат да се съхраняват и в хладилник, а охладени са с още по-добър вкус. Това не е задължително, разбира се, да се съхраняват в хладилник. Следващ въпрос. Ампулата от стъкло ли е направена? Не. Ампулите са направени от пластмаса и защитават ценните съставки от слънчевата светлина. Ампулите 5 в 1 бюти еликсир са леки и нечупливи, така че може да ги носите лесно и удобно със себе си, в джоба, в колата и навсякъде, където прецените. Следващ въпрос. По какво се различава 5 в 1 бюти еликсир от други напитки с колаген? 5 в 1 бюти еликсир предлага не само колагенови пептиди за пиене, но и хиалуронова киселина, цинк, мед и витамини за по-малко бръчки, здрава кожа, стегната съединителна тъкан, блестяща коса и здрави ногти. Така изпълнява 5 най-често срещани изисквания за красота само с една ампула дневно, а в подобна комбинация за момента няма такъв продукт. Всичките тези съставки могат да се набавят по-отделно, обаче по-отделно те стават много по-скъпи. В допълнение, превентивният комплекс служи за защита от основните причини за стареенето. Екстрактът от червен портокал осигурява естествена защита от UV лъчите, а в борбата с свободните радикали, екстрактът от синя боровинка защитава от вредното влияние на околната среда. Златният корен помага за защита от факторите на стреса, а екстрактът от зелен чай ефективно противодейства на признаците на уморената кожа. Гелът от алоe вера пък осигурява допълнителна доза хидратация и защитава от основната причина за стареене на кожата, именно загубата на влага. Следващ въпрос. Подходящ ли е 5 в 1 бюти еликсир и за бременни жени, деца и диабетици? Еликсирът не се препоръчва за деца и бременни жени, тъй като съдържа кофеин и екстракт от зелен чай. Въпреки сладкия си плодов вкус, еликсирът е без добавени подсладители и затова е подходящ и за диабетици. Сиропът от агаве е използван като заместител на захарта. Сладкият сок от растението агаве след концентриране се състои почти изцяло само от фруктоза. Елар използва говежди колаген, затова, за съжаление, 5 в 1 бюти еликсир не е подходящ за вегетарианци. Не съдържа изкуствени осветители, глутен и лактоза, както вече казахме. Как се приема? Готовата за прием ампула трябва да се разклати добре преди употреба. В идеалния случай трябва да се приема всеки ден сутрин, тъй като метаболизмът е по-активен през деня и така съставките могат да бъдат оптимално разпределени в целият организъм.
Препоръчваме ежедневен прием в продължение на 3 месеца. Еликсирът може да се приема и дългосрочно, след като минат тези 3 месеца. Следващ въпрос. Ампулите трябва ли да се съхраняват в хладилник? Не е необходимо. Еликсирът може да се съхранява на хладно място, тъй като така съставките и тяхното въздействие остават стабилни. Все пак ампулите трябва да са защитени от пряка слънчева светлина и да се съхраняват почти при стайна температура. Можете да съхранявате еликсира почти навсякъде, можете да носите ампулите със себе си без проблем в чантата или куфара си. Наш съвет: включете еликсирът в ежедневната си програма за красота, сложете ампулите в банята до четката си за зъби, в кухнята до кафемашината или на бюрото в офиса си. Така лесно ще направите еликсира част от ежедневието си и това ще ви помогне за редовното активиране на процесите за естествена красота и младежки вид. Има ли бюти еликсирът странични ефекти? Е последният често задаван въпрос. Еликсирът може да се приема в продължение на месеци, не са известни и не се очакват взаимодействия с медикаменти или други продукти на ЕЛАР, както и при храните и натуралните съставки като цяло, и в този случай не са напълно изключени реакции и непоносимости. Съдържанието на екстракт от зелен чай е толкова малко, че приемът на 5 в 1 бюти еликсир на празен стомах не е проблем и дори е за препоръчване за оптимално снабдяване с хранителни вещества. С това мисля, че обхванахме основните въпроси, които вълнуват всички във връзка с новия продукт. Разбира се, на разположение сме за консултация и за възникнали въпроси от ваша страна. Ще очакваме и вашата обратна връзка. До скоро!